Здравейте, драги зрители, сега е 4:30, отиваме към ЖП гара Сливен и после 5:10 се отправяме към ЖП гара Казанлък. Днеска сме на празника на розата и ще бъде отново интересно. Приятно гледане и се наслаждавайте на празника. Моля се, сляда е отключен. Ако искат да ми се обадат, да заключвам вместо тях. Да. Здравейте, драги зрители, вече сме в Казанлък. Сега ще закусваме до Розариума, където е музея на розата. Малко след центъра, то всъщност е пак център. Така ли, на центъра, на града. Там има една много хубава пекарна, италианска. Ще закусаме разни италиански неща. Едете. После ще видите други кадри. Други изненади. И празника.
Е, каква градина само ги. Страхотно място. О, тук е сцена. Супер. Тези прекрасни багачки ще си хапнем сега след малко с пепито. Thank you.
снимки само. Нали? Гледахте тежки там? Да, понякога си. Разбира се. Може да някакъв много си бъде, как знам, да. Ще има нова лятна колекция. И на лискаш някакви шорапки. Да. Къде са, ако има тези шорапки? Да, много. Да, много. Това да виж кой полутел е бално да се ходиш. Разглеждаме. Това да се ходиш. И... Според на мене ми са го безмислила някакси.
гаден, но много чист. Ясно съм. Те не ухаят на всяки други рози. Да. Как от тялото трябва да направя една снимка и те. Thank you.
беше, драги зрители. Празника е супер! На нас много ни хареса. И сега се излежаваме тук на тая полянка. Но точно аз. И отпочиваме си. Няма места никъде тук. Поне това не е измислено както трябва да бъде от управата на град Казанлък. След парада, който видяхте, отидахме по заведенията, няма място, никъде. Отидахме на един супермаркет, добре, че го знам къде е. Там се взехме за ядене, за пиене, на една пейка си хапнахме и после дойдохме тук. И така, ще изчакаме влака, до влака там времето, което е, и после от тук направо на ЖП гарата. Довиждане и до следващия път.